Талария TL 2500 3TX. Това тук е малкия брат с голямото самочувствие. Ако мислиш, че това е по-малкият брат от бандата на Талария, изчакай да видиш как върви. 2500 3TX идва с ДНК-то на своите батковци. По-компактната му визия идва с мощна тяга, здраво шаси и премиум окачване. Тази машина тук е убийствен избор за всеки, който търси свободата в града и планинските пътеки. Талария TL 2500 е подготвен за всичко с много мощен електромотор, който ти дава агресивно ускорение и топ контрол. Батерията тук е литиево-ионна, 60 волта, 40 ампер часа, с която можеш да изминеш до 80 км. Предно и задно хидравлично регулируемо окачване. 4 брутални хидравлични дискови спирачки плюс моторен ABS. Голям централен дисплей, LED светлини, мигачи и огледала. Всичко на място, за да си легален, стилен и видим в града или в гората. Идва с ВИН номер и сертификат. Готов си направо за регистрация. Може да го караш както с регистрация, така и без регистрация. Зависи къде го караш. Ела в магазина в Стара Загора на Air-Rider и го тествай на място. Ако си маняк на електрическите мотори, вече в Air-Rider в Стара Загора имаме точно 3 бройки и този тук точно до мен, Талария TL 2500 3TX е тестови. Заповядай и го пробвай, да се изкефиш напълно. Ако не ти стига теста в града, може дори да отидем в гората, тук горе на Язмото, за да го тестваме заедно. Идвай с нас.